Здравейте хора и добре дошли в моето видео. Днес ще се опитам да отговоря на един въпрос, а то е колко упражнения да правим за всяка мускулна група. Тоест, за бицепс, за гърди, за гръб. Много от вас съм сигурен, че знаят или повечето от вас знаят за тези неща, но да започнем от там. Казвам се Иван Симеонов и да започнем от там най-общо да разделим, да се опитаме да разделим мускулните групи на части. Има различни начини как това да го направим и как да разделим нашите мускулни групи. Като един от начините, примерно, е долна част на тялото или крака и горна част на тялото, всички останали. Нали? Долната част е краката, а горната част е всичко над корема. Нали? Но има и други начини. Един от начините е, примерно, дърпащи, бутащи, сгъващи мускули, разтягащи мускули. Тоест, това е малко по-сложно. За да не навлизаме чак толкова с детайл, условно аз обичам и съветвам ви, нали, моите съвети, ако остане до края на видеото, моите съвети и препоръки по-скоро ще са за отделни групи трениращи, като да кажем начинаещи, средно напреднали и по-напреднали. И затова сега по най-лесен начин и по най-бърз и най-лесен начин ще разделя групите на големи мускулни групи, средни мускулни групи и малки мускулни групи. Към големите мускулни групи, според мен и според това, което аз знам и от моя опит, това са две основни мускулни групи. Големи, това са гръб и крака, т.е. краката и гърба. Защо ви казвам всичко това? Много хора изпълняват примерно 4-5 упражнения за бицепс или 4 упражнения за трицепс или 4 упражнения за гърди или за... Ай, за гърди може и за гръб, нали, или за крака. Но примерно за бицепс или за трицепс или за рамо или за пръстци или да кажем за предмишница, нали, т.е. за по-малките мускулни групи 4 или повече упражнения, нали, особено когато сме начинаещи и не разбираме много точно какво правим и какво се случва, нали, според мен не е обосновано. Я се замислете, примерно за малките, ако правим 4, какво остава за крака или за големите, за гръб, крака или за гърди, които са, примерно краката са ни 10 пъти по-големи от бицепса, нали, има 10 пъти повече мускули в краката, отколкото за бицепса, т.е. трябва да правим 40 упражнения. Напротив, 2-3 са напълно достатъчно. Затова и аз правя това видео и затова се опитам да отговоря на въпрос колко упражнения трябва да правим за всяка мускулна група или за отделна мускулна група, колко често. Всичко зависи от нашата индивидуалност, от нашата физика, нали? И от това какво искаме ние да си поставим като цел. Но да започнем, да се върна пак към това да разделим първо мускулните групи. Тоест големите са гръб и крака. Към големите мускулни групи аз обичам да включвам и гърдите, нали, които също според мен са голяма. Дори аз когато тренирам, леко слагам и раменете, но по-скоро аз съм чел това, което прочетах и това, което знам от опите, че гърдите и рамената по-скоро са средни, към тях влиза и корема. Като примерно някои слагат части от краката, да кажем бедрата, ги слагат в средно големи мускулни групи, не точно големи. Тоест квадрат на краката, предната част, нали, е голяма мускулна група, защото има предимно 4 големи влакна и мускули, които свързват от кръста до колената нашите крака. Нали? Те са голяма мускулна група. Но, примерно, за бедрата са по-малки средна мускулна група. И гърдите са средна мускулна група. Като казах, че гърдите можем да ги сложим при големите мускулни групи, каквито са гърба и краката. Значи, основно, големите мускулни групи са гръб, крака, с малко колебания, може би и гърди. Средните са рамена, корем, нали? И като можем да сложим и бедрата, задна част на краката. Малките мускулни групи са бицепс, трицепс, пръстци и предмишница. Така най-общо можем да ги разделим мускулните групи. Сега да почнем по колко упражнения ни трябва. Преди да започна за всяка отделна мускулна група да говоря кое е, колко упражнения, какви да бъдат и как да бъдат, сега искам да разделя най-общо хората или трениращите на 3 основни групи. Начинаеш и т.е. такива, които сега започват или които се чудят, искат да започнат, те първа ще започват с физически упражнения, с физическа активност, с фитнес, да навлизат в света на бодибилдинга и тренировки. Тоест, настоящи спортисти и настоящо спортуващи, хора, които искат да се занимават с това, хора начинаещи без опит, с малко опит, нали? Това е най-интересната група според мен и за тях ще поговоря най-много. Втората са напреднали, т.е. които имат опит, които примерно няколко месеца, вече години са поработили и знаят вече коя мускулна група, колко упражнения да правим, как да ги правим, правилно изпълнение, наблягаме вече на техники, можем да включваме по още някое друго допълнително упражнение. И последната група, това са експерти или това са тъй наречените бодибилдери или фитнес маняци, фитнес гуровци, фитнес инструктори и тем подобни, за които едва ли ще има кой знае какво е интересно да кажеш, защото за да достигнем до фитнес експерти, до фитнес
Това са години, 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 години опит, години тренировки, нали, примерно 10, 20 години. Така че, нали, много хора, това са двете, нали, това са основните грешки, които занимаващи се, спортуващи искат бързо да постигнат ефект, искат бързо да постигнат целите, а нямат нужния опит, нямат нужните познания, прегаряме в тренировка, т.е. искаме повече да натоварим нашето тяло, бързо да станат нещата, нали, искаме бързо да спортуваме бързо и да очакваме бърз резултат и бърз ефект. И когато не се получи, следват разочарованията, оттам идва демотивацията и много хора често се отказват, когато видят, че правят нещо и си казват, аз или не го правя правилно, или нещо не знам, бъркам нещо, аз го правя, обаче то не се получава, нещо не е както трябва. Нали? И точно затова се опитвам с това видео да помогна и да хвърля малко светлина по въпроса. Така че да се върнем към основните две грешки, които без значение дали сме начинаещи, но предимно начинаещи ги допускат, нали, по-малко експертите, но да се върна към основните две грешки, които допускат много хора. Двете грешки са или претрениране, пренатоварване, претрениране, нали, претрениране, изморяване на мускулите, изтощаване на нашето тяло, на нашите мускули. Другата грешка е недостатъчно натоварване, т.е. недостатъчна активност, недостатъчно натоварване, недостатъчно правилно изпълнение, недостатъчно упражнение, недостатъчно тренировки. Нали? Единият път е недостатъчно натоварване, другия път е пренатоварване. И двете са големи грешки, защото ако ние се претоварваме, т.е. ние по този начин тренираме неефективно и мускулите ни, когато трябва, примерно ако примерно аз ще ви дам пример с мен. Ако аз тренирам 6 дена в седмицата, нали? Примерно аз тренирам на двоен сплит, т.е. две мускулни групи в една тренировка тренирам. Примерно моят сплит е гръб, бицепс, гърди, трицепс и примерно краката ги тренирам отделно и раменете отделно, нали? Които тренирам 4 пъти, но така ги вмествам, че гледам да ги завърта по 2 пъти. Т.е. примерно от 7 възможни дена аз тренирам 6. И разберете какво трябва да е почиването, какъв rest time, колко трябва да възстановяваме бързо и добре, да можем днеска тренирам, за утре пак да съм готов. Т.е. възстановяването, това, моята тренировка не я препоръчвам за начинаещи, нали? Също така, голяма грешка е, примерно, начинаещите копират готови програми, копират готови неща, които работят за професионалисти. Нали? И примерно те не знаят, че тези професионалисти примерно 10-20 години са работили, тренирали, режим на хранене, много важно храненето, възстановяване, тренировки, здраво подготвяне. Нали? И да достигнат до един списък от упражнения, които те са извлекли най-ефективните, най-добре работещите за тях след толкова много години, те са видяли кои работят, взели са ги и ги дават на готово. И много хора ги взимат на готово и си мислят, че като знаят програмата или видят някоя програма готова или изготвена от експерт, от фитнес експерт и тя ще работи точно за тях. Няма такова нещо. Трябва сами да си подберем по упражненията, които работят. И затова сега да се върна към начинаещи. Групата от начинаещи, които сега те първа започват или искат да започнат, или искат да се занимават с фитнес, тези неща. Нали? Какво е важно да знаем и какво е важно да правим и какво е важно да имаме в главата си. Изключваме всичките тези изписани информации и всичко и трябва да разберем кое е най-работещото за нас упражнение. Тоест, трябва да се придържаме към базови упражнения. И важното е да си поставим цели. Тоест, когато ние имаме цел да покачваме тегло, да покачваме мускулна маса, когато ние искаме да натрупаме мускули, е съвсем различно упражненията и тренировката за всяка една мускулна група от това, ако ние искаме да сваляме. Нали? И когато ние искаме да, значи поставяме си цел да покачваме мускулна маса, искаме да натрупаме мускули. Начинаещи сме, нямаме опит, не разбираме, днеска започваме и буквално утре почваме първите си тренировки. Какво трябва, какво е важно да знаем? Важно е да научим кои са базовите упражнения за всяка една мускулна група. Тоест, когато ние искаме да покачваме мускули, когато искаме да покачваме мускулна маса и сме начинаещи, тепърва се развиваме, за нас е важно да не се впускаме веднага в. Нали, много популярни са, примерно, веднага се пускат за бицепс концентрейшн кърл, разни кърлове, разни машини. Тоест, веднага трябва да изключим, когато сме начинаещи, се стремим да изключим максимално изолиращите и концентриращи движения. Тоест, движения, които натоварват специфична част от нашия мускул и то даден мускул, само един мускул, нали? Тоест, концентрираните и изолираните движения са натоварват специално един мускул, примерно бицепса или трицепса, нали? Примерно натоварваме само бицепс или само дадена част на гърдите, нали? И само там със специално упражнение, по специален ъгъл, нали? Тоест това на нас не ни върши работа, когато ние сме начинаещи и когато те първа се занимаваме. Първото и основното нещо, което трябва ни е в главата и когато искаме да растем и да се занимаваме и да покачваме мускулна маса, това според мен трябва да ни бъде
покачването на сила и покачването на мускули. А това няма как да стане с тези изолационни и концентрационни кърлови изгъвания и движения, когато не искаме да покачваме. Според мен най-ефикасният и най-ефективният начин, ако ние искаме да растем и да покачваме тегло, мускулна маса, мускули, когато искаме да натрупаме мускули по нашето тяло, това са базови упражнения. Примерно, когато работим за гръб, основните базови упражнения за гърба, това са набирания, това е мъртва тяга, това са тягата и набиранията. Също така, изключваме всякакви ролови, всякакви задържания и всякакви други неща. Нали, примерно, барбер рола, примерно сгъване с штанга, гребане или чукчета, както е по-популярно, също можем да го включим към базовите, защото тези упражнения, които ви изброих, не натоварват само дадена част на гърба, а натоварват повече мускули на гърба. Тоест, примерно, мъртвата тяга натоварва целия ни гръб, нали? Цялата горна част отзад, от кръста нагоре, натоварва всички мускули, мъртва тяга, дори бицепс, ръце взимат участие повече от една мускулна група. Същото е при набиране. Когато ние се набираме активно, тренираме гърба, но влизат и бицепси, и рамене, и много части на гърба. Нали? Същото е при гребането с штанга. Нали? Докато, примерно, много е известно lat pull down или, да кажем, различни ролове. Нали? Те са малко по-специализирани и, примерно, рол с една ръка ще натовари само едната част на гърба. Примерно, този барбер рол, който ви казвам штанга, той натоварва средната част. Но понеже средната част е голяма и ние искаме да растем, това е идеално упражнение, но при него трябва да освоим правилно техника. Тоест, съвета ми към начинащите да си хванем едно упражнение, едно или две упражнения, които работят за нас, които виждаме, че са ни приятни да ги изпълняваме, които виждаме, че има ефект да ги правим, работят за нас и да освоим правилното движение, правилната техника. След като това е готово, почваме да извличаме кои са най-добрите упражнения за всяка мускулна група. Примерно, според мен, когато сме начинаещи и когато сме нови, за бицепса ни трябва само едно или две упражнения. Нали? Когато сме средно напреднали 2 или 3, когато сме експерти 3 и нагоре, нали? Тоест това трябва да е нашата граница. Когато ние сме много напреднали и много добре напреднали във фитнеса, 3 упражнения и нагоре е допустимо, но когато сме напреднали, когато сме минали години с занимание с фитнес и когато вече се чувстваме, че мускулатурата ни е развита и напредна. И тогава обикновено човек сам си поставя цели и сам иска да натовари мускулите си по-добре, под различни ъгли, така да се каже, с различни видове упражнения, нали? Тогава вече е оправдано да сложим 3 или 4, 5 упражнения, нали? за мускулна група. Другото, което е примерно, ще ви кажа нещо, тъй наречен за гърди, примерно сега почвам да говоря за гърди, тъй наречената лежанка, това е базово упражнение. Защо е базово упражнение бенч преса или лежанка? Ами защото само с това упражнение, само лежанка да правим, гарантирано ще си развием гърдите, нали? Без никакви други кросовери, разни кабели, въжета, ластици, гирички и други неща. Само една базова лежанка с штанга, с изтласкване на лежанка. Нали? Вече има модерна, много уреди, много различни видове лежанки, различни видове, нали? Но без значение, само flat bed press, т.е. обикновена лежанка, да повдигаме само на лежанка, гарантирано ще си развием гърдите. Защо? Защото това движение, нали, лежанката, натоварва цялите гърди. Горна част, средна част, долна част. Дори без да местим и различните видове наклони на лежанката, само обикновена лежанка, това е базово упражнение. В него участват много стабилизатори, в него участват голяма част от раменете, голяма част от трицепса, голяма част, дори бицепса, дори китките тук предмишници, т.е. тук горната част, гърди и ръце влизат в тласкането на лежанка, нали? Това е базово упражнение. Затова аз мога съвет към тези, които са по-начинаещи, нали? Да започнем с упражнения, които са базови. Да, знам, че те са неприятни, нали? Примерно тласкането на лежанка, повдигането на мъртва тяга, повдигането на различни ролове, набирания, кофички, лицеви опори, ако щете. Нали, те не са толкова приятни, колкото да седнеш на една машина, да натовариш доста килограми и тази машина да ти свърши цялата работа и ти да викаш, ей, колко съм здрав, колко много дигам. Нали? Но всъщност ефекта за мускулите от тази машина не е толкова добър, колкото базовите упражнения. И това е другото, че начинаещите, когато опитат тези в кавички условно казаните кофтите упражнения, нали, недобрите, неприятните упражнения, нали, и се отказват лесно и си казват, ама това не е толкова приятно, нали, фитнеса не е приятно занимание, аз си мисля, че ми е приятно, ще тренирам, се чувствам добре, музичка, кафенци, готинко така, нали, си слушам музичка, си пия някаква напитчица, ще ми е готинко, нали, си тренирам и така, хубаво, нали. И т.е. много хора си чешат егото, нали, докато не искат реален резултат. И затова с моето видео се опитвам на тези от вас, които искат реален резултат, да ви обясня, че първо трябва да си поставим реални цели. След което трябва да си измислим реален
тренировъчен план, след което трябва да имаме реален хранителен план или режим, или както и да е. Тоест, трябва да знаем, че трябва и добре да се храним. Трябва да знаем, че добре трябва да почиваме. Тоест, добре трябва да тренираме, добре трябва да се храним и добре трябва да почиваме. Всичко това в съвкупност. Но основното, за което говоря тук в това видео, е колко упражнения трябва да имаме за мускулна група. Моят съвет е за малките мускулни групи при начинаещи, едно готино базово упражнение плюс още едно, две упражнения е допълно достатъчно за... Примерно две за бицепс, две за трицепс. Достатъчно. Две за пръстци. Примерно един хекинг лек с едно повдигане за пръстци или пък магаре с... примерно прави с штанга за врат, повдигане за пръстци, штанга отзад или пък едно нали, на магаре е така клекнали и штангата ни е на коленете повдигане. Това най-често и на машина мога да го извършим. Тоест едно-две упражнения за пръстци, едно-две упражнения за бицепс, едно-две упражнения за трицепс, едно-две упражнения за предмишница, напълно достатъчно за малките мускулни групи. За големите мускулни групи, примерно когато започнем да тренираме, примерно моят съвет, както ви казах, да наблегнем примерно за гърди на лежанката. Нали, това е основно. Да не бързаме примерно веднага да отиваме на кросовър, защото кросовър натоварва само една малка част от мускулите. Да, добре изглежда с ласти си да сгъва, но това е концентрирано движение. Т.е. изолираме повечето от мускулите и влизането и активността и упражнението и цялото изпълнение влиза концентрацията и контракциите влизат в гърдите, но точно в една определена малка част от гърдите. Докато примерно в лежанката влиза в по-голямата част от гърдите, в целите ни гърди, трудно е. Но също така заякват ни раменете, заякват ни и мускулите, натрупваме сила и затова това е много често с лежанка са гони, нали, повишаване сила, повишаване. Нали. Тоест, моят съвет е, когато сме начинаещи, когато започваме да се занимаваме с фитнес и тренировки, искаме да покачваме мускулна маса, да натрупаме мускули по нас, както се казва, да започнем с по едно базово упражнение за всяка една мускулна група. Примерно, най-доброто според мен за рамене упражнение, което можем да извършваме, когато сме начинаещи, с един лост, раменни преси над глава, над врата, нали? Раменни преси с лост, може да започнем с малко време и постепенно да повишаваме. Това упражнение е напълно достатъчно за рамене. Като вече малко понатрупаме мускули и развием нашите рамене, можем да включим второто упражнение, което можем да включим е... Бутнах тук едни кутийки. Второто упражнение, което мога да включим за рамене, първото е раменна преса, нали? Дали е милитари прес или шолдър прес. Второто упражнение е сайд латерал рейс или латерал рейс, нали? Т.е. повдигане в страни. Това е второто, когато сме начинаещи. След 3-4 месеца, 5-6 месеца, година, нали? Забравяме изобщо за фронт рейс. Никакъв фронт рейс, никакви задни рамена, никакви такива, някакви... Нали, базови упражнения. Базовото е с две ръце, примерно на машина или пък штанга или с дъмпели, раменни преси, нали, колкото можем раменни преси. И моят съвет е, стремим се да, с такава тежест да работим, да не мога да направим повече от 10-12 повторения. Тоест трябва да се стремим на 75-80-85%, тоест почти максимално ниво на тежестта. Тоест да можем да дигаме, да правим спокойно серията, нали, безопасно да си извършваме серията, но да се изчерпваме, така да се каже, на 10-то вече да не можем да правим повече от 10, 11, 12 максимум. 12 максимум повторения за рамо. Нали? Тоест да не можем много бройки да правим, но все пак да не сме в долния край, в долния диапазон на 1, 2, 3 повторения. Тоест поне 8-10 една нормална серия за рамо. Това са двете основни упражнения за покачване на мускулна маса в раменето, когато ние сме начинаещи. Повдигане над глава, штанга с дъмпели, няма значение, шолдър прес, раменни преси. Второто е повдигане в страни. Това ни дава големина на раменете и натрупване на мускули в средна част. Средната част на рамото е най-голямата, т.е. на нас съборим и се стремим да покачим мускулатура и сила в рамената. Това са двете основни упражнения. За гърди двете основни са, примерно, може спокойно да започнем с плоска лежанка за средната част на гърдите и с наклонена така лежанка, нали? Не с обратен наклон, инклайн чест, нали? А по другия начин. Нали, която е за горната част. Тоест с тези две лежанки, нормална и леко повдигната, нали, е така лежанка и е така, нали, ще натоварим средната част и горната част на гърдите, което това ще ни даде допълнително сила и вече след 5-6 месеца, 2-3 месеца, 5-6 месеца, зависи как се движим, зависи колко сме стриктни, зависи каква дисциплина прилагаме и зависи как се получават при нас нещата, че слушаме нашето тяло, изследваме нашето тяло, изследваме нашата мускулатура, как се развиват нещата, добре ли сме, следим си, дори е хубаво, при някои със снимки си правят, как,
как се оформят мускулите, как растат, нали? Но можем примерно да записваме, днеска съм 70 кг, утре съм 80 или нали, след една седмица, след един месец съм 75 или 80 кг, т.е. надавам тегло. Примерно в другия случай мога да намалям, т.е. следим си как се движим с тренировките, как се движим с хранителния план и всичко това записваме и констатираме. Нали? Т.е. добър анализ на самото действие и самите тренировки, как тренираме, какво тренираме. Другия начин е, нали, това са за гърди. За гръб, според мен, двете основни са набирания мъртва тяга, но можем примерно да комбинираме, айде да изключим кога сме начинали с тягата, да комбинираме примерно скрипец, който ви казах, че не е много добър, но примерно да сложим базово чукчета и един скрипец, т.е. тук ще натоварим средната част, за да расте нашия гръб, медиум, нали, тук в средата гърба да ни расте, ще расте с чукчетата и с барберо, а за да е по-добре да изглеждаме, по-добре да е по-формен, перките, така да се кажа, да отворим, с един скрипец да се отворят латералните ни мускули тук отзад латовете, нали? Един лат пулдаун или някакъв скрипец, или може дори с това дърпане седнали seated кабел роу или на машина, няма значение, но препоръчвам примерно скрипец с тези двете основно. Ако примерно скрипеца мога да го махнем, ако мога да правите набиране и се ви любим упражнение набирането, махаме скрипеца и само набиране. Набирането оформят доста добре гърба. Като примерно за гърдите, примерно наклонената лежанка мога да я заменим с пушъпи, т.е. лицеви опори, това са базови упражнения. Докато натрупаме малко сила, малко да стимулираме нашата мускулатура, да заякнем, така да се каже, да натрупаме малко мускули, да свикнем да тренираме и тогава вече може да се впуснем и да добавяме по още едно упражнение към всяка мускулна група. За бицепс основното упражнение, според мен винаги е било базовото, е прави, нали, стендът с штанга, с права штанга, сгъвания за бицепс. Това според мен е основното. Ако искаме, примерно, мога да включим хамър, кърл, чукчета, или пък алтернатив дъмпел, нали, сгъвания. Примерно редуваме ръцете с дъмпели. Или примерно седнали сме и сгъваме с дъмпели. Това са основни упражнения за бицепс. Основни за трицепс са френско разгъване или примерно ако имаме възможност на машина пушдауни. Трицепс пушдауни. Това са основни. И различни екстенжени, нали, за трицепс. Като примерно хубаво е за трицепса, от това, което ви казвам, не е базово. Едно от най-базовите упражнения за трицепс, това е тласкане на лежанка, пак лежанка е спо, тласкане само с тесен хват. Или пък лицеви опори с тесен хват. Тоест, това е базово упражнение. Лицеви опори с тесен хват, Diamond Push-up или с по-тесен хват лицеви опори или тласкане на лежанка. Това упражнение е за сила. Това ще ни даде много сила в ръцете, освен ръцете и гърди. Т.е. ще заякнем и след това вече мога да включим още някое допълнително упражнение за трицепс. За краката базовото всичките го знаете, смятам, това са клековите, изключваме всякакви екстенжи, преси и други неща, които са малко след това. Нали? Първо малко клекове с по-малка тежест, лека по лека почваме да покачваме докато заякнем. Да, не са приятни, но клековите са базово упражнение за крака. Няма как да минем, ако искаме да имаме големи крака, без клекове. Нали? След това мога да включим тяга с прави крака, малко преси, малко екстенжени на машина и това, примерно тези 3-4 упражнения, това са достатъчни за напълно да тренираме нашето тяло. Това е за сега от мен, за предмишниците няма да говоря, за корем си измислете програма, нещо, което работи. Моят съвет е не тренирайте директно коремните преси, примерно един крънч е напълно достатъчен.